Ще започна като сложа 3 супени лъжици с връх кокосови стърготини, след което ще ги покрия с вода, която е горе-долу около 200 мл. Запалвам газта и изчаквам да заври, след което разбърквам по-често. Варенето е не повече от 5-6 минути. Искам да ви кажа само да ви предупредя, т.е. че това масло, което сега ще направим, не е много трайно, затова трябва да се държи в хладилник. Издържа някъде около 7 до 10 дни, не повече. Затова не правете големи количества. Накрая вече водата е леко побеляла, а кокосовите стърготини съвсем лекичко са се поразтопили. Прецеждаме стърготините, като лекичко ги притискаме, за да се изцеди хубаво течността. Сега ги прехвърлям в преса за картофи, за да мога още по-хубаво да изцедя течността, която е по самите кокосови стърготини, защото точно там се намира нашето кокосово масло.
След като сме изчакали 5 минути, за да изстине малко течността, я прехвърляме в чисто бурканче, затваряме плътно и я оставяме в хладилник за няколко часа. Ако сте решили да си направите маслото, ми напишете в коментарите дали е станало и дали сте доволни от него. Ето може да видите маслото на повърхността. Ще го извадя с малка лъжичка и ще го сложа в чиста кутийка. Водата, която остане после, може да използвате като последно изплакване на косата след баня. Хидратира и прави косата много мекичка и лъскава. Кокосовото масло може да се използва за директно масажиране на лицето, тялото и косата. Може да се използва в маски или за премахване на грим. Попива много бързо в кожата и я прави много мека и гладка. Сега ще ви покажа маслото от магазина. Моето е на Икаров и това, което аз направих. Разликата е, че моето е много по-ароматно, докато това от магазина не мирише на нищо. Ако съм ви била полезна, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми, както и за социалните мрежи. Ще ви оставя линкове долу в описанието. Чао и до следващия път!